В този урок ще разгледаме функцията импорт на отсъствия от текстов файл. Тя е предназначена главно за импорт на годишните отпуски и други видове отпуски на лицата от външни програми. Форматът на текстовия файл за импорт е с фиксирана структура на полетата. За предпочитане е тази функция да не се използва за импорт на болнични, тъй като болничният съдържа допълнителни параметри и друга информация, която е индивидуална и няма как да бъде импортирана. Макар че технически програмата ще импортира отсъствието на болничния и ще го разпредели на интервали според дефиницията в типа отсъствие, но може да липсва важна информация, която е необходима за подаването на данните в НОИ. При импорта входният текстов файл трябва да бъде от тип CSV в фиксиран формат с разделител между полетата запетая. Нека да видим как изглежда файла. Той е предварително подготвен. Ето виждаме, че е CSV. И сега нека да видим полетата в него. Те трябва да бъдат подредени в следния ред. Първо започва с ЕГН, единен граждански номер на лицето. След това следва код на тип отсъствие, което трябва да е предварително въведено в бизнес навигатор заплати. След малко ще покажем къде се въвежда. Следва начална дата на отсъствието в формат на датата 2 символа за ден, 2 символа за месец и 4 за година с разделител точка. Следва крайната дата на отсъствието, като формата пак е 2 символа за ден, 2 символа за месец и 4 символа за година с разделител точка. В файла редът задължително трябва да започва с цифра. Ако първият знак на реда не е цифра, този ред просто не се обработва. Това позволява файлът да съдържа празни редове или редове с друга информация, които програмата да игнорира. Сега, нека да разгледаме в базови данни типове отсъствия. Влизаме на редакция. Ето ги тук, код за импорт. Нека да видим на редакция. Тук се въвежда, в полето код за импорт, се въвежда този код. Като той може да бъде буквено-цифров код с дължина до 20 знака. Кодът е чувствителен към малки и големи букви. Полето не е задължително за попълване. То се попълва при типове отсъствия, които ще се импортират. И тук при нас виждаме, че имаме само на два типа отсъствие, на платен годишен отпуск и на неплатен отпуск. Нека да видим откъде се извършва импорта на отсъствията. От меню заплати, импорт на отсъствия, натискаме бутона импорт. Избираме си файла с разширение CSV, бутон Open и програмата зарежда избрания файл и попълва списък на заредените данни в таблицата. Ако форматът на файла е неправилен или ако има грешки в данните, например ненамерени лица или несъответствие на кодовете на типа отсъствие, се показва списък на откритите грешки. Списъкът показва данните в разшифрован вид, като освен ЕГН-то се показват име, код, типа на отсъствието като код и название, както и началната и крайната дата. При търсенето на лицето по ЕГН, ако лицето е въведено повече от веднъж, програмата ще избере последната въведена позиция. Ако файлът е зареден без грешки и заредените данни съответстват на това, което очакваме, можем да натиснем бутона "Запиши резултата".
С този бутон се записват резултатите от импорта в базата данни на отсъствията на лицата. Преди това отсъствията се обработват както когато въвеждаме отсъствията ръчно от календара на лицето. За всяко отсъствие програмата извършва разбиването на интервали и генерира съответните пера в фиша на лицето. Извършват се и съответните проверки за валидност. Ако има грешки и несъответствия, отсъствието не се записва. Извеждат се съответните съобщения за грешки на екрана, като например началната дата на дадено отсъствие попада в интервала на друго отсъствие, създава се дублиран ключ. Това е едно от съобщенията, които могат да се появят. Ако всичко е наред, отсъствието се записва в календара на лицето, заедно с съответната разбивка, а разплащателните пера се добавят в фиша. Тук виждаме, че при нас нямаме съобщения за грешки, затова натискаме "Запиши резултата". И ето можем да видим, например, лицето Силвия Петрова Григорова. В календара се е отразило отсъствието от 1 до 3 юли, неплатен отпуск със стаж, и тук отдолу се е разбил, имаме интервала на отсъствието. Също така в фиша се е появило и перото краткосрочен неплатен отпуск със стаж. Нека да видим и лицето Елена Стоянова Димитрова. В нейния календар са се отразили дните на редовен годишен отпуск от 27 до 31. Ето го и интервала на това отсъствие. И сега можем да, ето го и перото всъщност, редовен годишен отпуск. Сега можем да направим заплати общо изчисляване и вече да изчислим заплатите на лицата.